Най-доброто беше как в клипа Сай седмицата има стикер Chill Mode и в този момент се слуша, викай ме по име. Верно ли, бе? Не съм имал време да го гледам. И познай коментара отдолу под клипа кафе, от първите коментари. Така, добре, дай да минем първо през клипа, който пуснахме тази седмица. То е 1 час, ние ако минем през него, ще свърши ефирното време. Детайли, мога да отвориш и да видим трите важни коментара отдолу. Отварям го. Хората ме питаха, още като взех тази кола да я караме 70-ката, на хората им бяха много интересни окачване, лукс, телевизора, музиката и генерално колко струва. И от време на време някой питаше върви ли. Значи, да отговоря на тия въпроси. Лукс скандален. Няма друга такава кола. Виктор ви обясни там, нали, кое е ефтино, кое не е ефтино, но генерално колата е нечовешка. В смисъл, това е... То странното е това, дето и той го забеляза, че отпред има много повече такива скъпотийки детайли, отколкото отзад. Точно така. Защото е BMW. Защото на предишта не е така. Върви ли? Беше така. Не. Екрана е абсолютно безсмислен в България. Трябваше там да се мине в Австрия, пък да се направи акаунт, пък този акаунт не знам си какво си, пък допълнителен донгъл, пък не знам си какъв кабел и не знам си що си. Така че този екран е в общи линии фенси, ама не му видяхме приложението. Затова предишната система е по-добрата, защото там си Android, че излизаш от BMW application, влизаш в Android и мога да пуснеш на екраните, каквото решиш. Върви ли? Не върви. Това нещо къса. Ама къса парчета. Просто е скандално толкова тежка машина да върви по този ужасяващ скандален начин. За мен тази машина във версията 70 няма причина да се продава, защото човека, който ще я кара, тя не е направена да бъде карана. Тя не е удобна за каране, голяма е, тежка е, луксозна е, но е трудна за каране. А човека, който ще се вози, не му трябва да върви така определено, защото то е дискомфортно. Не бе, ти потъваш в тази ставка. Ето. Брутално. Музиката, всички хора, които, понеже аз карам Тесла, хората, които се возили в моята Тесла, а от моя офис много хора се возят в тази Тесла, като се качат в i7-цата, всичките тия хора, които се возили на Теслата, бяха разочаровани от музиката. Помниш ли какво ти казах, като се качих аз да я карам? Точно преди да я върнем. Качих се, покарах я, слушахме музика, радвахме се, слезнах от нея, качих се в Теслата и му звънах и му казах, това да имаш озвучителна система. Може Теслата да е качествена, може да е скъпа, може да е каквото искате, но не звучи по-добре от Теслата. Точка. Цена. Това е единствената кола, за която съм се притеснявал от всички коли, които сме взимали до момента. Това е единствената кола, за която съм се притеснявал от гледна точка на стойност. Защото това е много скъпа кола за стандарта, който живея аз. И просто това е кола, която не може да си позволя да остана на улицата отпред пред блока. И видяли сте сигурно, не съм гледал финалната корекция на клипа, обаче трябва Киро да е пуснал. Имам едно клипче, в което съм я снимал как влиза в гаража. Тя не влиза в гаража, но я прибирах в гаража, за да може тази кола да не стои на улицата. Тя теоретично не може да седи на улицата пред вас. Защото е прекалено широка за там. Да, генерално на тази улица не е подходящо да седи, но да кажем, че е седял, не? Чудех се дали да закарам на резиденцията и да стои на паркинга на резиденцията. Не реших, че ще направя някакъв компромис и ще я прибера в гаража. Така че не е кола за всеки, но е много специална кола. И това нещо има чудовищно присъствие. Казах го и в клипа, но това е единствената кола, с която минавам на Витошка, вечерта е. С всички коли ти си невидим. И пешеходците са така един върху друг. С това нещо, като му се подаде осветената свинска дзурла на Витошка, човек спират. Ама спират. Не знам какво си мислят и кой си представя, че е в тази кола, обаче това е единствената кола, с която аз приближавам Витошка да я пресека и всички спират, за да мина аз като на парад. Не ми се случва това друго така. Това ефект го из пикапа, да знам. Това го правихме. Не съм го карал. Аз го карах по Вапцаров. Спираме до автобуса и гледаш как половината автобус застава на прозорците. Да. Тя тогава беше, нямаше и София, сега вече има. Тогава към оная дата си беше... М70 е скандално от към вървеж. Ненужно. Колко е? Силно? 650 коня, 1100 Нм. Не е толкова страшно като коне.
Но въртящия момент човек е титаничен. И това, че с завиващия заден мост имаш чувство, че всеки път, в който завиваш, че ти поднасяш. Да, има... Усещането е нереално. Дълъг адапционен момент има към завиващия заден мост. И това не е най-завиващия заден мост. Но въпреки това, начина по който е направена да завива, имаш съществени трудности, когато не си свикнал с колата, да я паркираш в гараж. Мисля, от тази кола да я паркирам в гаража, много коли съм паркирал в този гараж. Това е кола, която я вкарвам в гаража примерно с 30 маневри. Защото задните гуми почват да те дърпат към стените. И е много трудно да маневрираш само предницата, без да маневрираш задницата. Много е трудно. Особено кола, която влиза примерно на толкова от вратата. Колко места смених, като я паркирахме в гараж на BMW България? Мисля, че 2 или 3 парко места, защото не мога да вляза. Много дълга. Но и другото, което е, че тя си бие сама спирачки постоянно. Да. Тя такива шутове ти бие. Особено в моя гараж влиза, аз я вкарвам, първия път я вкарвам с подаване леко на газ. Първите спирачки изтръпнах, защото усещането вътре, че съм я занитил в стената. Но не, тя спира и аз почвам да се оглеждам в какво я паркирах. Защото ти знаеш, че няма нещо толкова твърдо отзад, защото тя отзад дори да удари нещо, тя ще удари примерно 70 см колела на детето и някакви неща. Няма колела, аз съм преместил всичко, за да влезе това нещо. Okay. Отзад има само стелажи. И тия стелажи аз ще паркирам на 10 см от тях. Като съм сложил включително и ограничители, знам къде трябва да бъдат за тази кола, на гумите, за да не може да се подпре в стелажите, дори и да я изпусна назад. А тия ограничители ще ги нямаш, като паркираш Теслата? Има. Просто като впаркирам след това i3 и някой дългокрак минава и гирита. И като тръгна да паркирам Теслата, те вече не са на място, на което съм ги оставил. Тя спира в стелаж. А те как ти изглеждат ограничителите? Такива гумени подложки триъгълни, като на паркингите на... Просто не си ги заковал. Не съм, защото не е мой гаража, не съм ги анкерирал. Плюс това слепил. Не съм сигурен дали ще паркирам само една и съща кола. За i3 са тук сега, за Теслата бяха там и така, все тая. Но второто ми паркиране на тази кола, я паркирам на 2 крака и когато светят стоповете и даваш газ, не се спира сама. Всички така от БМВ-тата така се кажат. Ако искаш да я паркираш с 2 крака, защото иначе... Имате някакви сериозни проблеми. Не, това беше... абсолютно сериозни проблеми. Паркираш ли на тясно място, ако колата ти има такова, дето да не се удари? Да. Така че този клип, радвам се, че Киро успя да го монтира. Това беше доста амбициозен материал. Много... Ние сме снимали 2 коли по различно време и Киро събра... Едната е 60-ка, другата е 70-ка. 60-ката, според мен, беше по-правилната кола за това, което трябва да бъде. Лукса е същия, даже 60-ката беше с кашмирен салон. Аз, когато я взимахме, звъннах на Христина и казах, дай ми някой, ама да не е с кашмирения салон. И тя каза, не, ще ти дам такава с кашмирения салон. И аз казах, стига, кашмир в тази толкова яка кола. И тя каза, точно за това ще ти я дам, за да видиш, че кашмира е точно за там. Разговорът беше с други думи, но това беше мисъла. И наистина, качвам се, от доставчици, разбира и транспортна компания, с която случайно съм свързан, знам, че кашмира изглежда супер гадно, не може тази скъпа кола да се прави с кашмир. Човек, качваш се в тази кола, кашмира е за нея. Докато не почнеш да я караш и не усетиш колко е нежен този материал, не можеш да разбереш защо има кашмир вътре в нея. Ясно. С кожата колата беше едно, с кашмира беше съвсем друго. Да, кожата нека си свикнал и не ти прави в кожата разлика. Е стандартна, но кашмира е mind-blowing.